Está na ponta do negócio. Baquilado. Моят дърти отбит, не ми се... Хора! Дърте, дай се махам от по-бре, мога да гърна и сега. Андре, дай се махам. Пред, дай се махам, гър. Шоса! Шоса! Не, тази сам там вътре. Не, че сам вътре, бе, брат. Всичко е в пламък, бе, брат. Всичко е в пламък, бе, брат. Ха-ха! Отиде! То направо стана топо. Това е всичко пламъци, бе, брат. Да, да виждам. Това не е мога, това не е мога. They do nothing. They're not even stressed.